Здравейте, аз съм Майнкрафтката и сега ще ви покажа как да си стиглите страхотни забавни мапове от 9 Майнкрафт. Влизате в 9 Майнкрафт. Трябва да зареди. Ето така е надписът. Влизате в мапове Survivor. Аз избирам приключенски. Ето, например, да речем кой мап е този. Този е хубав. Този не съм го дръпвала, мисля. Трябва първо да изгледате видеото, но аз сега нямам време, така че само да го видим колко минути, 4 минути, колко там. След това изглеждате видеото, разглеждате картинките и така да ви стане по-ясно. След това цъкате тук. Добре. Тук се изтеглят. През това време пишете тук Removing 9 Minecraft Servers. Търсите тук. Чаквате да се изтегли. После го прехвърляте ето така, но още не е готово. Така, взимате го тук, взимате папката и се качва като така. Книги. Първо ги разархивирате. Второ. С май... Ето го. После го резервирате още един път и вече сте готови. Взимате, влизате в това. Най-долу тест. Където е? Трябва да ви излиза преобразуване на света, но не знам защо така се получи. Окей, всичко. Трябва да се премахне. Не знам защо последно време така ми се получава и джавата и въобще джава мава. Сега премахване на прозореца. Това не знам защо съм го отворила. Това ще го затворя. Разбрахте, ако ви стане. След това влизате в Майнкрафт. Влизате в Майнкрафт, ето тук Майнкрафт, влизате под някакво име, например това. Play Offline. Но само да ви кажа, че не е нужно да влизате направо така. Може само да влизате в Майнкрафт, Options, ето така ще ви излезе. Не така, не трябва да натискате Done и вече ви се апгрейднал. След това влизаме в Майнкрафт. Исках да ви покажа, само че това ме дразни. Ще ви покажа как да си направите, например в хотела ще влезем. Как да си го направите този уютен хол под някакви дървета или нещо такова. Трябва ви, ако искате да си развивате карта на оцеляване, трябва ви всякакъв вид дървесина, но трябва първо да си го направите на творчески. Трябва ви лияна, всички видове листа. Трябва да ги смесите, за да ви стане по-яко. Това пали пълни една лента. Пример, взимаме тази джунглова дървесина. Правим 4. Аз 4. Правим така. Продължаваме го нагоре колкото искате. Получава така. Може да ви се получи някъде да ви се обърнат това, но да не ви притеснява. Така, след това
За по-интересно може да се катерите по лияните. Слагате лияни. Не знам защо така ми се че. Слагате лияни. Трябва да открия как да си изтегля Minecraft 2. Нещо си. Така. Защо така ми се чеш, бе? За по-готино. Може да си го сложите ето така. Аз ме има кефи. Това. Така. По тези лияни може да се катерите и да идвате на върха на дървото, но не е задължително. След това взимате малко листа, които да са. Как се направим тук дърветата? Абе, я за по-лесно. Фиданки се вземете. Така може да си направите ръчно дърво, но не е толкова интересно. Когато се вземете костен прах, трябва да се вземете костен прах. Това въобще не ви трябва да ви кажа. Само лияните после може да ви трябват, но както си решите, може да си го направите. Пример, аз взема джунглова. И да... само това. Костен прах. И ще ви кажа как да си направите гигантска гъба. Гигантската гъба ще ви трябва първо. Ще ви трябва един мицел. След това ви трябва гъба и костен прах. Нищо сложно. Не знам дали сега ще ми се получи. С мицела няма какво да се притеснявате, защото този път ще ви стане. Искам да кажа ето иха. Гледайте какво стана. Гигантска гъба. Никъде не може да си направите такава. Освен ако не гледате видеята на Minecraft и Minecraft. След това да не се вкаме толкова. Това стана готино, но ще го разруша, защото тук ми пречи. След това ще си направя една гъбова градина. И ще ви покажа, ще си я направя по време на снимане на видео. Ще ви покажа моите зрители, моите приятели. Ще им покажа. Ще им се докажа, че мога да правя различни неща. Така, взимайте тук. Ще ви покажа как да си настроите контролите след малко. Само да си направим това. Мицела за сега не ви трябва, освен за гъбите, ако искате пак. Значи, слагайте джунглова. Трябва да са малко на разстояние, защото не така. Например, да кажем, така. Да са малко на разстояние, защото като пораснат, да не се блъснат. Не знам какво направих, но както и да е. Взимате костен прах, костен прах, костен прах. Вижте как се получава. Костен прах. Как може да го направите цялото? Просто стана перфектно. Не очаквах, че стане така хубавичко. И става така. Вижте какво хубаво и уютно стана, докато съм почнала да го правя, да го завърша. Не знам защо не ме аресват другите. И ето как се сливат дърветата и става като малко такова. След това сега отиваме да спим, защото сега съм си изключила контролите и само заради вас, за да мога да ви покажа как да си ги включите. Така. Ето, ставаме от сън. Ставаме. След това отиваме при фиданките и тези неща да ги довършим.
После ще правим градинка. Може Жоро по-точно да не ви обясним как стават тези неща. Но ето за това съм аз, гледайте видеята, интересни са и ни пишете коментари, за да знаем дали да продължаваме да правим видеа. Ето това стана като чунгуичка. Така, вижте как се получи, красиво. Може да го сложите из листа, например ето така. Аз ще копирам тези листа. От някъде да го направите така. Да стане като съчаче. И така цялото може да си го направите, да ви е по-уютничко. Иначе това е красота. Красота просто. На мене просто много ми харесва. След това после ще направим една градинка, ако ми остане време. Сега ще ви покажа как да си настроите контролите. Влизате в настройки. Контроли. Ляво, дясно, това. Команда. Както ви е така, командата. Търсите команда. Списък играчи, това не ви интересува. И това тези скок спейс, както и да е. Може да си го направите на 9, може да го направите, но съветвам ви да е на 0, защото или на 0,0 се дая, но 0 е най-добре, защото там няма от лентата няма нищо, така че по-добре е така. Готово и вече сте готови. Това е за контролите. Това. Така, като гледам, малко не остана време. Ще ви покажа, само да го завърша това. Ще го довърша в следващия епизод. Това. Тук ще направим малко така. Това не ме интересува. След това ще направим едно... тук, къде? Е, тук. Мицела. Ще го направим цялото в мицел. Един квадрат. Така да се каже, като в истинския живот. Един правоъгълник. Значи, ако искате без мицел да си правите това, много по-лесно е с мицел, защото няма да правите много сянки, глупости и такива неща. А пък ако такова решите да рискувате, както се ви решите, де, все пак вашия избора. Значи трябва да има разстояние, не знам защо така само 2 може да се направят. Другите могат да си останат малки, тук може пак да се направи някакво уютно нещо. Пак става. И разкриви някои тайни, които може би не сте ги знаели. Надявам се да сте разбрали за маповете. Ако не, пишете коментари. Питайте на ако не сте разбрали, питайте на youtube.com, къде ще качим видеото. Питайте, не се притеснявайте. Чао!